Also, liebe Gäste, wir beginnen unser Programm zuerst mit einem Gedicht. Das Gedicht heißt Asam Bulgarce, ich bin Bulgarin, und ist von einem von den beliebtesten bulgarischen Dichter, Ivan Vazov. Das wird für euch also Deborah vortragen. Аз съм българче и силна майка мене е родила, с хубост и блага обилна, моята родина е мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче, свободна, в край свободен аз живея, всичко българско и родно, любетаче и милея. Аз съм българче и расна, дни велики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Jetzt kommt unsere Sängerin Julia Miteva mit dem Lied Devojko Mari Hubava. Горе ще качам или долу ще играем? Хора на двора, хора да има, хора! Води.